Днес ще ви покажа една любима моя салата, нарича се салата коп. Ще започна с печенето на месата и на колбасите. Това са пилешки гърди, малко сол. Чоризо. Яйца ще има в салатата. Синьо сирене също ще добавя. Зелена салата, ромейн или романа. Уха, много обичам да ги опушвам. Салатата добре се запича на скар. Дресинга. Обикновен винегрет с малко горчица за повече аромат и вкус. Бекон.